С пето място от екомаратона в Истанбул за автомобили от градски тип за движване с водород се завърна екипа на Русенския университет. С един кубичен метър компресиран водород, прототипа е успял да измине 95 км още с първото излизане на пистата. По този начин автомобила на Русенския университет се класира за състезанието в Лондон през май следващата година. Отбора на Русенския университет постигна целите, за които беше си поставил за състезанието в Истанбул, което е квалификации за Лондон 2018 година. Успешно, още през първия ден, минахме всичките технически проверки и направихме успешен опит на пистата. С един кубически метър компресиран водород изминахме 95 км, което ни класира на пето място от общото класиране. Предстои много работа по автомобила до състезанието в Лондон, обясни ръководителя на русенския отбор. До тогава ще се работи по автомобила, ще се правят подобрения, ще се олекотява, ще се работи по електрониката, за да може да се представим по-добре. За екомаратона следващата година се очаква ожесточена конкуренция в категорията на автомобилите за движване с водород. Състезанието е на много високо ниво, имаше много голяма конкуренция. Има тенденция за увеличаване на отборите в този клас, който е градски автомобили с водород, защото водорода е горивото на бъдещето и се правят множество изследвания за подобряване на технологиите и за внедряването на това гориво в транспорта. Освен престижното пето място, отбора на Русенския университет спечели специалната награда за дизайн и цялостна изработка на автомобила.